Мария Цънцарова и Антон Хекимян от BTV се опитаха да заблудят своите зрители в сутрешния блок на телевизията тази сутрин. Водещият заяви, че след разследване на Цънцарова за ремонтите по улица Граф Игнатиев, заместник кметът по транспорта Евгений Крусев е подал своята оставка. Твоето разследване доведе до една оставка. Когато говорим за визията, всичко може да мине през призмата, че това е въпрос на вкус. И в крайна сметка естетиката е нещо, което през очите на всеки от нас е различно. Когато обаче става въпрос за обществени пари, за това, което се влага, за да се извършат ремонтите, тук вече действат законите. И когато тези закони по някакъв начин не са спазени, се случва така, че се стига до оставки в случая на заместник кмета Евгений Крусев. Въпреки че Антон Хекимян се опита да подари коледен подарък на своята колежка Цънцарова, като я представи като герой, който с разследванията си е накарал Евгений Крусев да подаде оставка, мислещите хора естествено разбират, че това не е така и от нейните думи. Представеното като разследване видео на репортерката пък не бе нищо повече от повтаряне на официални цифри, които се знаеха още от първия ден на ремонта, и тя не бе разкрила абсолютно нищо ново, което да покаже на софиянци. Също така Цънцарова не бе ходила до столична община или пък до фирмата изпълнител, където да поиска отговор защо се бави ремонта и се вдига силен шум от 14 до 16 часа, с което се погазва общинската наредба. За разлика от BTV това направи телевизия Алфа, след разследване, на която Евгений Крусев подаде своята оставка. Да питаме за ремонтите на площад Славейков. Най-вече там бе изпуснат срока. Трябваше до 15 октомври да пуснат трамваите, да бъдат пуснати по графа. Защо не се случи? В момента се работи активно по довършването на граф Игнатиев. Да, но вече сме почти 15 ноември. Точно така, да. А не 15 октомври, когато трябваше да бъдат пуснати. Първоначалните графици се справят при максимално добро прогнозиране и планиране на това какви дейности ще се извършват. Когато има допълнителни дейности, когато има дъждовни дни, сроковете се отлагат във времето. Да, но все пак, какво да кажем на хората, които ходят до работа по този път? И в момента днес има около 180 човека по град Игнатиев, в които правят всичко възможно да свършат максимално бързо работа. А за това ли от 2 до 4 се дига такъв голям шум? Шум се против наредбите на общината. Шум се дига постоянно при строителни работи. Вие не позволихте за този шум от 2 до 4? Аз лично ли не? Не общината като цяло. Общината има ангажимента да изпълнява своите строителни дейности. Общинска наредба, че от 2 до 4 не трябва да се вдига такъв шум. Вие позволихте ли им сега да вдигат? Не, никога не съм им позволявал нещо изрично да дига шум. Но те казаха, че вие сте им дали такова съгласие да станат по-бързо ремонт. Кой ви го каза това? От фирмата изпълнител. Нека дойде фирмата изпълнител да го обсъдим, казуса, няма проблем. Значи те лъжат, така ли? Не мога да кажа какво са казали, аз не коментирам чужди думи. Че вие сте им позволили да стане по-бързо ремонта, да дигат такъв голям шум от 2 до 4. Не, вие община вашата. Четвърти път да ме питаш същия въпрос, ще ви кажа същото. Аз ви говоря, вие ви ми говорите на ти, добре, защото така смятате, че е добре, окей. Хубав ден. Къде отивате? Чакайте. Рано отивате, пак имате задължение. Господин Крусев, моля ви. Това не бе единственият опит на телевизия Алфа да разбере защо се бавят ремонтите на графа и кой ще поеме отговорност за тях. Влязохме в столична община, за да потърсим и добре скритата кметица Йорданка Фандъкова. Защо тези срокове не са изпълнени и защо община София подлага на тормоз всички софиянци, гости на града и тези, които преминават или работят на площад Славейков и въобще като цяло на графа с тези тежки машини, които издават уникално силен шум. И искаме да попитаме госпожа Фандъкова, и тя е вътре в сградата, защото виждаме тук нейният служебен автомобил и нейният шофьор. Първо да питаме шофьора дали я чака, дали ще пристигне госпожа Фандъкова скоро. Ето да видим, тук е. Здравейте. Може ли да отворите нещо да ви питаме? Може ли да отворите да ви питаме нещо? Ами той не прави така, не. Господине, искаме да ви питаме. Госпожа Фандъкова ще идва ли? Не. А вие не я ли чакате? Ето видяхте грубото отношение. Не, не иска да говори с нас. Той си говори нещо по телефона. Шофьорът на кметицата на София Йорданка Фандъкова изблъска вратата, както видяхте. Сега ще пробваме да влезем в самата община, за да видим дали ще ни свържат с госпожа Фандъкова. Защото това е скандално. Всички софиянци, гости на града и тези, които работят около графа площад Славейков, които не могат да си чуят дори и мисълта. Вчера използвах това изречение, защото това наистина е така. Уникално силен шум. Здравейте. Искаме да говорим с госпожа Фандъкова за нещо много важно. Може ли да не свържете? Може ли да звъннете на госпожа Фандъкова? Искаме да говорим с нея за ремонтите. С вас ли? Телефон. Добре. Може ли да не свържете с госпожа Фандъкова? Пуснахме запитване на госпожа Фандъкова. Чухте, че ни казаха да изчакаме.
Ние чакахме повече от час, но нито госпожа Фандъкова се появи, нито някой от Столична община, който да даде отговор на въпросите ни. С това не свърши нашето разследване. Ние потърсихме отговори и от фирмата изпълнител GP Group. Здравейте, на вас харесва ли ви този шум тук? Нормална строителна площадка. Нормална строителна площадка от 2 до 4. Знаете ли наредбите? Наредбите ги познаваме добре, напреди сме всичко необходимо. Знаете, така... що ги нарушават? Кое да нарушаваме? Наредбите от 2 до 4 не трябва да има такъв силен шум. Съобразили сме се, неделя не работиме, събота се съобразяваме. Ама вие явно не работите и само 2 до 4. Значи сега часът е 4 без 15. Да, и не започва сега шума. Пусков обект, изпълняваме графика. Да, така е. От 2 часа до 4 часа. Както, че знаете наредбите, но не ги знам наредбите, да, съобразяваме се доколкото може, но все пак пусков срок и смятаме, че е по-важно да обезпечиме на гражданите. Вие вече изпуснахте срок, защото цял ден деля не работите. Не сме изпуснали никакъв срок. Срока за проекта е март месец, така че достатъчно време има и във всички случаи... 15 октомври, вие сте го изпуснали. Това харесва ли ви сега? Това харесва ли този звук? От 2 до 4. Тук има майки с деца, бебета, които искат да спят. Има хора, които се опитват да работят. Навсякъде, където сме помолени. Тук има доста заведения за хранене, магазини, които техният бизнес се разрушава. Вие го разрушавате не на 50, на 80-90%. Първо, ние нищо не разрушаваме, а градиме и вие сте стъпили върху едни почи, които ние сме градили, нищо не разрушаваме. Така. Как да не разрушаваме? Второ, с всеки един от който сме помолени, ако му оставите да кажа нещо, слушам, няма никакъв проблем. Да. Ако му оставите да кажа, ще ви обясня, че когато сме помолени, сме спирали работа, когато е необходимо, там където имаме разбиране от гражданите, работиме, защото в крайна сметка всички искаме едно, да се приключи работа възможно най-бързо и спокойно гражданите да преминават и да се радват на това, което е направено. Друго, че не, е не, работите. Не казвам, че не работиме, не работиме шумни процеси. Ето, чуваме в момента. Да, и така ще остане. Така ще остане. Да, точно така, да. Вие стигнете контур. Тези конструкции, които сега се режат, защо не се режат някъде извън София, тук, в центъра на София, за да може да няма хора да нямат никакво спокойствие? Вие сериозно ли го задавате този въпрос? Това са само малка част от нашите разследвания за ремонта по улица Граф Игнатиев, след които последва и оставката на Евгений Крусев. Вместо от BTV да си приписват чужди заслуги, могат да отговорят на писмото на телевизия Алфа, което ние изпратихме на 19 декември до тях с молба за открита телевизионна дискусия в студиото на нашата медия с Мария Цънцарова. Поводът е първото издание на рубриката на 180 градуса в предаването 120 минути по BTV, излъчено на 16 декември 2018 година. В писмото ни пише: «Вие, като автор, представяте своето виждане и анализ на дейността на Обединени патриоти и в частност тази на партия Атака. Ние, като засегната страна, държим на обстоятелственото и обективно отразяване на фактите, въз основа на което считаме за редно да бъде дадена гласност на най-важните политически предложения и послания на партия Атака през годините от нейното създаване до днес. Нещо, което ние смятаме, че беше спестено в първото издание на вашата рубрика. Имаме готовност да ви предоставим нашия ефир за дискусия по горе споменатите теми в удобно за вас време».